Това снимаме, ще го кепвам. Гай, още една изпи. И тя устата му е пълна. Дай да продължи още. Малко сомче. Същия калибар. Пълно с мъртви рибки. Така. Тия какво са, братле? Сега да откачим. Дебел. Дебел, той Дай е бъде стъпсти малко аванс. той това беше дебел. Мамо, нема ли една штука, бе? Аз още не съм спрял да правя клип. Фак. Мириш? Номер или наредница? Май телефонът. Включи го първо. Клещите. Аз ги пипах последно. Ето ги. Ето ти клещи. Кричи май. Хайде. О, още две изпи. Чакайте се, Снимай мършата. Това са костури. Готово.